Здравейте, банда! Днеска ви представям по-новата версия на пълнителя за пистолет, арбалетен пистолет Mancung Alligator. Този е 7 стрели, 7 заряда и се стават също и стрели, които са ловни. Ние в случая ще използваме най-обикновените стрели, които са с пластмасови. Зареждат се много лесно. По-новото на тази версия е, защото е малко по-масивен, по-дебел е тук. Доста по-стабилно седи, зареждането също е по-добро. И също така, когато изстреляш стрелите, има предпазител. Това става на предпазител, което не ти позволява да заредиш на сухо. Да ходим да стреляме. Зарежда си се по абсолютно нормалния начин, както се зарежда до сега този арбалет. Трябва просто да се премериш малко по-нагоре, защото мерника става по-висок. Доста добре. Като му свикнеш е супер. Ооо! И още една. Я да видим какво сме оцелили сега. Доста групирана стрелба. Просто топ. Мисля, че е доста добре. Брутален.